Ако усещаш умора, раздразнителност и живееш под стрес, е много вероятно тялото ти да има нужда от повече антиоксиданти. Антиоксидантите са едни от най-недооценените супергерои, що се отнася до физическо и психично здраве. Те не просто се борят срещу стареенето на клетките и кожата ти. Те имат директно въздействие върху здравето ти, мозъка и дори настроението ти. Когато клетките в твоето тяло, включително тези на мозъка, са изложени на стрес, се образуват така наречените свободни радикали. Те са реактивни молекули, които могат да увредят клетъчните структури, като мембрани, ДНК, митохондрии и други. Когато в организма няма достатъчно антиоксиданти, които да неутрализират свободните радикали, настъпва така наречения оксидативен стрес. В мозъка това се свързва с нарушена комуникация между невроните, възпалителни състояния и повишен риск от депресия, тревожност и когнитивни нарушения. Проучванията показват, че хора с тревожни разстройства, например, често имат понижени нива на антиоксидантна защита и повишени нива на оксидативен стрес. В друго мащабно изследване от 2021 година се посочва, че хора с нисък прием на антиоксиданти са по-податливи на тревожност, както и са по-реактивни към стресови ситуации. Диета, богата на повече антиоксиданти, като флавоноиди, витамини и полифеноли, се свързва с по-нисък риск от депресия и тревожност, по-добър сън и подобрени когнитивни способности. Най-богатите естествени източници на антиоксиданти включват, например, кел, спанак и червено зеле, джинджифил, канела, зелен чай, както и горски плодове, някои ядки. Пробуй да включиш поне по една порция антиоксиданти на хранене. Например, шепа горски плодове на закуска, салата с червено зеле като гарнитура или пък зелен чай сутрин. И помни, не става въпрос за бързи резултати, а за дългосрочна подкрепа както на тялото, така и на ума ти. И ако все пак често се чувстваш уморен, изтощен психически и сякаш не си почиваш пълноценно, можеш да видиш линка в описанието ми, за да разбереш повече за продукта Супер антиоксидант, който аз лично ползвам и препоръчвам. Ако темата ти е била интересна, последвай ни за още съдържание в подкрепа на твоето физическо и психично здраве.